И здравейте хора! Това е най-новото видео. Това е представата за най-новото видео на Gorilla Tag, където искам да ви покажа какви нови неща има в играта. Ще експлорваме мапове и ще ви покажа новия си VR headset, как играя на него. Да. А сега отивам да правя най-новото видео, което ще излезе тази неделя. Не знам от колко часа, не съм сигурен. Около обяд мога да го направя. Ако има промяна в деня, ще пусна още един шорт. До следващия път. Всъщност, защо да до следващия? Като още сега мога да ви покажа какви функции има в играта. Сега, мапът, който който е най-известен, е ето този тук. Казва се Forest. Да. Тук има и други играчи, както виждате ето тук долу. И скоро ще направя видео за маповете. Мога да дам туториали, кое къде. Ако искате, пишете в коментарите да ви питам за мисиите. И това, хора. Чао, чао!